Здравейте на всички, които ме гледат, аз съм Деструктора. Тук с мен е Minecraft Player и имам да ви кажа едно много яко съобщение. Скоро време аз ще си купувам GTA 5 и ще правя поредичи. Не само GTA 5. Ще Да, си купуваш CSGO, ще играеш с мене CSGO, ще играеш с мене да, Garry's Mod. да, CSGO ще го играем с още един. да. И ще си купувам, И Garry's Mod ще го играем с още ще си един. купувам Minecraft Premium аккаунт. Сериозно ли бе? Да, аз си купувам Minecraft, не знаеш ли? Да, брат, ти пък се направи най-нацепената батка, най-богатия тук, ако направи бе. Това ще бъде съобщението. Исках само това да ви кажа, че ще си купувам GTA 5, Garry's Mod, CSGO и какво беше бе? Minecraft, да, Minecraft. Да. Да, хора. Garry's Mod. Да, и Garry's Mod. И да, хора, това беше от нас и чао.